Здравейте, хора! Ето ме, вече съм си вкъщи. Бях един ден с Озопо и не можах да се пребера, за да направя видеоклипът, който доста очаквахте. Днес като се пребрах, Принкс кутията ми беше дошла и реших да ви я покажа. Така, ето така изглежда. Принкс кутията ми от Англия пристигат в този вид. Така че нетърпение да отворим и да видим. Отваряме и махаме капака. Така, днес Pretty Box Beauty имат юбилей и се казва, че са стигнали продуктите от 7 на 11. Като гледам има доста продукти, така че нека да започваме. Така, ще наведа да се виждам. Извинете, просто трябва някак си ето така изглежда. Това голямото нещо, което видяхме тук, така ще вижда. Първото нещо, което виждам е на Essence. Държгила сбор с мирис на бор. Ето така изглежда. Не знам дали се вижда, тъй като е много гадно слънце, но което прочитам, ако ще се пише, че е в оригинален размер 250 мл. Ухая подхранвах да чира кожата. Добре, явно това е добро. Ще го пробвам, не запомня да спичам други, или винаги се ги сменя, така че ще го пробвам. Така ще. Ухая е много приятно, така че ще го пробваме. Нямам нищо търпение, но като слуша моя. Така че да. Другото нещо, което като виждам отново в оригинален размер 100 мл е Noa Pure черния парфюм с черна роза и частичко диамант. Аз мразя парфюми, по принцип ползвам само дезодоранти и тоалетни води, но този ще се пробва, тъй като доста хора го ползват и ми казват, че хубав наистина ухае добре, не толкова силна миризмата, така че и от него съм доволна. Ето дали може да видите, че има диаманти тук. Така, другото нещо, което е шампуанче на Балея, което е с черешка, подкрепя да хидратира кожата, бла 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 бла. Добре, аз обичам шампуанчето, ще го изпробвам. Ухае е много хубаво. 50 мл опаковка. Една мостичка да се пробва. Не знам дали се виждате, като трябва много гадна светлина. И да, това е. Още нещо, което е на Clear Skin и е 75 мл, колкото гледаме оригиналния размер, е маска за лице. Хидратираща маска за лице, която успокоява и провежда кожата, порите на кожата. Така изглежда. И добре, аз обичам маски, ще я пробвам. Така, тук започнаха с малките. Има молив, който е на Golden Rose, който е... Ще види, че е на Golden Rose. Така. Не знам кой е номер, всъщност лила се. Номер 20 трябва да е. Който да е тук. Ще го пробвам. Аз кой знае какво не обичам оливите, но да. Ще трябва да бъде предна, ще го пробвам. Няма как. Така, някакво 30 мл фонтейнче на Clear Skin, на Color 3. Има много серия явно, фонтейни и си ми прави предно, като гледам, ще ми е тъмен. Аз не обичам дори фонтейни, освен на виши и на някакви виши и на Essence използвам в принцип. Но така гледам, ще ми е тъмен свят. Ще го изпробвам все пак, но... И останаха някакви малки джунзерийки. Има някакво червило, което не знам точно, не пише марка. Номер 212. Не, на Golden Rose, извинявам се. 212. Номер червилото е малко, явно не е в оригинален размер.
Хубав цвят е всъщност. Харесва ми. Аз обичам такива белезни. Още някакво червило, което отново е на Golden Rose и номер 11. Ето така. Хубаво вижда, и двата цвета са нормални за лятото. Така че да. И някакви балшан гланцове. Този гланц е на Глът, който изглежда ето така. Капачката му е така. Хареса ми цвета му. Ще го изпробвам, обичам да остане зъбни. И две на Евлин, на Евлин Cosmetics. Един светъл и един по-тъмен розов цвет. Ето го по-светлият. И ето го и по-тъмният. И да, това са всички продукти, няма повече. Ще ги кажа това. Няма се да си вижда. Ето ги. Харесва ми, с две думи, продукцията им. Това определено ми харесва, тъй като е голям размер. И останалите продукти не са лоши, така че да. Не са лоши останалите продукти, но така. Ще се пробват всички и надявам се да ми харесат. Ако ви е харесал клипът, се абонирайте за мен и ми дайте thumbs up. Ако ви е харесал клипът и до нови срещи!